Добра среща, скъпи телевизионни зрители! Започва Балкан Фолк, а аз съм Весела Кънчева и имам удоволствието да ви представя новия, осми поред, видеоалбум на фолклорен ансамбъл Горнополска песен. Съставът е от село Овчарци, община Сапарева Баня. Формацията е към Народно читалище Пробуда 1923. Те участваха, този състав, в 16-то издание на Черноморския събор, който се провежда в тази част на Южното българско Черноморие, там в Царево. Заснехме и клиповете, ще видите Василико, ще видите южната част на полуострова, където се намира храма Успение Богородично. Така че бъдете с нас, очакват ни прекрасни минути с сърцатите изпълнители от Горнополска песен. Идва сла! Да кажете какво ви свързва с ансамбъл Горнополска песен и колко години станаха? Аз съм основател на ансамбъл Горнополска песен от 1962 година. Аз ръководих ансамбъла. Когато ходиме да пееме, да играеме, това е моя дом. И се чувствам най-добре, най-удовлетворен съм, когато съм там. Този ансамбъл създадохме с идеята да съхраним народно творчество в нашето село и в нашия край, в нашия регион. Ансамбъл Горнополска песен не само имаше изяви в България, но той посети и други държави, бившия Съветски съюз, Румъния, Чехия, Полша, Югославия, Гърция. Целенасочено е това да приемем младите хора, децата, да се запознават с фолклора, защото ден из ден фолклора в България така младите не го познават, не го знаят и не се интересуват от него. Затова много от децата идват. Имаме към 12-13 деца, които пеят в ансамбъла. Нека да поговорим за женската група. Тя отдавна върви като формация към ансамбъла. Какви песни изпълнява?
Женската група към ансамбъла изпълнява песни предимно от нашия край, от нашето село. Аз познавам добре фолклора, познавам песните на нашето село и ги предавам на тех. Днеска във филма ще се представят с песните Два слоя везем препоя и Проликнала се Янинка. Пеяни са преди години, преди стотина години от нашите баби, от нашите майки и така се предават от поколение на поколение. Капелното пеене е така специфично в нашето село и в нашия край. Песните са автентични и те се изпълняват с една окачка, се казва, или слагачка, другите са влачачки, те влашат. Просто изпълняват втория глас, а при нас се казва влачачки. И така, само в нашия край е възприето така да се пеят песните. Няколко думи за мъжката формация, като че ли малко по-късно възникна тя? Мъжката формация малко по-късно възникна, но мъжете с желание изпълняват песните, също те изпълняват автентични песни. Днеска се представиха за филма с песни от нашето село. Люби се Рими и Римка и Заклех се мамо и зарекох се. Характерният съпровод на бързите песни при вас? Характерният съпровод на бързите песни при нас е акордеон, тъпан, тарамбука, кларнет, може и така нататък. С много разнообразни инструменти и с най-различни тъпани, тарамбуки и така нататък. Няколко думи за солистките, които днес също са включени в филма. Солистките първо да кажем за децата.
децата Кристияна Йорданова, тя е певица, просто наследица на баба и откъм баща и баба Райна. Тя беше певица в ансамбъла, деда й беше сиржия изпълнител на двоянка в ансамбъла. Деда й откъм майка й е свещеник в село Шаши, много даровит човек, той е акордеонист, пее безупречно, търсят го навсякъде, въпреки че е свещеник, той свири и пее. И затова и тя с желание изпълнява песните. Детето е прието в музикално училище в Широка Лъка и заслужава да бъде прието и да учи, да изучи, да стане певица от най-голем ранг. Другите деца? Другото момиче, Ива Кацарева, и тя е наследница, нали, на баба и Надежда. Тя беше певица, пееше и така с желание изпълнява песните. Другото момиче, най-малкото, Борислава Кацарска, също тя е моя родина специално. Тя е наследница на баба и Стефка. Баба и Стефка беше една от най-добрите певици в ансамбъл Горнополска песен. И тя е наследила това пеене от баба и смятам, че тя ще стане голема певица. Ето, че не може да се избяга от корена. Така е, наследството си е наследство, и който обича фолклора, който обича песента, значи той с големо желание го изпълнява и така продължава напред. Започна да пееш, Борислава? Ами около преди 4 години, може би, там някъде. С кого? Къде? Ами с сестра ми. И така с нея започнах от началото. Вече спомена за сестра си. Има ли други хора в твоето семейство или в рода, които също се занимават с народно пеене? Да, прабаба ми също се занимаваше с народно народни песни. С коя песен днес зрителите ще те чуят в предаването? С Севделино Цетелино. Каква е тази песен? Знаеш ли нещо за нея? Кого я научи? Още като бях по-малко я научих с другите деца. Я пяхме и аз я научих тогава. И сега ми я дадоха за солова и си я пея. И много я не харесвам. Be
живот. Кога се занимаваш с фолклор и какво провокира интереса ти към него или кой? От 7 годишна и почнах с братовчетка ми. Тя също участваше в групата, но сега се отказа и това. Но ти продължаваш? Да, продължавам. Разкажи ни повече, в кой клас си? В 7 клас сега ще съм, в Христо Ботев, в Сапарева баня. Няколко думи за носията, в която си облечена. Вижда се, че е автентична, но кого е? Ими, тя е много автентична и много красива. Изобразява нашия край и... Кой ти я даде? Ими, госпожата ни. Наталия Еленкова. Кристияна Иванова се казвам, от Овчарци съм и съм на 14 години. А нека да припомним колко годишна беше, когато се включи в ансамбъла. 7 годишна. Кой те привлече? Ами, още от детската започнах да пея и ходих да ги слушам как пеят бабите. И имаше и малко по-млади. И оттам много хареса и оттам започнах и аз да пея. А имаш ли роднини в ансамбъла? Не. Тази година ще започнеш в Широка лъка. Това означава, че плановете ти са изцяло свързани с фолклор за в бъдеще. Да. Каква специално ще бъдеш там? Народно пеене. Thank you.
съдбата ви свърза с този ансамбъл? Как започна? 20 години вече. Пееме заедно всичките. Как започнахте? Започнахме, събрахме се един път, поканиха ни и ние с сестра ми бяхме също и пеехме. Започнахме заедно. Преди това имали ли сте други участия в други състави? Да, аз пеех като по-млада, като ученичка още в Струма. Пеех. След това съм била в Узбекистан и там бех солистка на ансамбъл. И след това реших, когато дойдех в части след чужбина, продължих да пея тук. А иначе в рода ви има ли хора, които да. Са пели на времето? Да, всичките пеят. Майка ми, баща ми, лелите ми, другите мели от двете страни пеят. Нека да представите песента, с която днес зрителите ще ви видят във филма. Песента е много хубава, бърза, шопска. А как се казва? Какво е заглавието на песента? Йове Йовки. Кажем за зрителите, за самото село в Чарци, откъдето идвате, да уточним, че видеоклиповете ги снимаме тук в град Царево, но ансамбълът от Овчарци, то се намира? Село Овчарци се намира под полите на Рила планина, северо-западно от София и от Дупница. Преди да станат промените беше 1500-600 жители, сега към 1200 жители. То се е намирало по-на север от сегашното село къде е и се е казало село Селище. Но след това се принесат по причини, че турците подпадат селото и хората избегат към планината. И така се е образувало новото село Овчарци и то продължава и сега. Baby.
за да съществува толкова дълги години ансамбъла? Вероятно сте имали подкрепа на много хора, институции. Искате ли сега в този филм да благодарите на някого? Да. За да съществува ансамбъла, голема подкрепа имаме от бизнесмени от село Овчарци, от други населени места, от шафьора, който е и председател на кооперацията в село Овчарци, и той е спонсор на ансамбъла, от кмета на община Сапарева Баня Калин Келев, главната съществителка Любка Мардина, и ето сега, за да дойдеме тук, и те са едни от виновните, за да дойдеме тук и да направим този диск. През годините до 90-та година, докато станат промените до 95-та година, аз бех ръководител на ансамбъл. След това Радка Лазарова дойде, по-млада, и аз предостъпих, и тя стана и ръководи ансамбъла до миналата година, докато се разболее. Благодарим и за всичко, що е направил за ансамбъла, да е жива и здрава, да оздравее и пак да тръгне с ансамбъла. Много експедитивна, много учтива, много добра жена, добра ръководителка, и само можем да й благодарим на нея. Благодаря ви аз за това интервю и за тези хубави песни, които днес зрителите имаха възможност да чуят. Ние благодарим и на ръководството на Балкан Фолк и на Еврофолк тук в Царево, в Китен. И сме доволни много, че ни приема с големо желание, с усмихнати лица, да са живи и здрави, Бог здраве да им дава, и винаги така да посрещат младите. Аз съм вече остарел, може би да ми е последно тази година, но младите ще наследят това и ще идват винаги. Колко песни имате събрани? Нека с това да завършим. Некъде от 300 песни събрани, записани на дискове, в тетрати, в документи, записани за бита, за всичко в село Овчарци, за труд, за любов, за сватби, за кръщенки, за хора, за всичко, за всичко, за всичко. Аз съм спокойна, виждайки тези млади хора в ансамбъла, че има кой да наследи това, което вече имате, и да го развиват, да го популяризират. Благодаря ви. До нови срещи. Благодаря и аз. Живи и здрави да бъдете. Go!
след толкова много хубави песни е време за още 4, тези, които участват в класацията ни Песен на месеца. Вижте и слушайте внимателно предложенията за ноември. Не ми било, не ми могла голяма.
приятели, ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане, но следващия път по същото време.